Какво супер? Сега. Как се засили твоето дете? Ари бе, стига сега. Ари бе, аз там. Абе, тихо сега, тихо. Чаша ли печегаш? Не, смирка. Да. Топка. Да. Тихо е. Глава печега. Глава. На къде ми? Накача на глава. Що главата? Дойдоха! Става ти агресивно! Става ти агресивно! брат! Трябва да внимаваш тук. Почва хапти. Ох, сега ми намини. Само къде кръга куци! Брат, това е багадно. Кой е? Къде са? Ей там, коридора. Влага, брат. Влага. Не изгъс. Кажи ги дойде си. Не, там между бутилките отдолу по на маса. С карата. Там сега, брат. После си изгода. Скоро сме да е минима. Не сме ли далече? Не сме. Все кутки. Няма да. Но къде сега ходиш въпрос? Ако имаш къде да ходиш, Знам. ръмно там, айде. Абе, те са там, бе. Къде трябва да ходиш? Дето бях. Дето са ти. Това е голямата врата. Се гледаш едното. Видя ли как се държа? Мъдърфъка. Зомби идва. Брат, муж дамеския, брат. Как се мина? Угъс? Ой, да. Помниш към мен? Опа. Чакай се. Искам да го спаша. Не. Искам да го спаша отзад да мине. Отзад ти злодите пак само път. Да. Ще скажа. Да видиш им пукни сърцата бе. Няма ли батеричка? Мама, цялата в кръв. Ото аз, брат. Денис, Ау. Искам да мога да гледам 5 часа как се играе човек. Цял вече сме. Опа. Че е гадно. Ти може да гледам нещо, ако гледам тази игра. Анна, трябва да взема 2 котки сега да има пълно. Тук се сбият от всякъде. Как ти е прикат? Тралалалалала. Сега гледаш другия тук. Бърках пътя, брат. Сега ладно. Това е толкова. Събият! Yes. Ме ли почна да събият? Драги, брат. То ме ли почна да събият? Да ме някъде дофала, знаеш какво? Веднага се обясни. Да ме Кой готов за разчекшън? Без камера. Кой е готов за без камерата? Тук не нямам камера. Съм гледал туда, не си спомням. Като видя тази врата, им става лошо. Жамърда! И сега? Няма да бъска. Зомбито! Качвай се. И сега? That's гама. Я гамата дали има гама. Вижда, как ти ще да го върнем? Гамата ми до край. Вие какво стакат, няма гама. Вижда да го върнем, не ga почне да... Върви с гъзъма обратно. Вижда ти тига гъзаники, които дигнат гъзбани.
Как? Бой. Камера. Колеси. Прямо. Нет. Скачай. Не, камера маленькая. Не свечи. Давай, батарею. Запусти батерейката няма... Той ги държи в джоба. Не знам, аз сега бърнеш някой, който ще уби нещо, почва да ти прави. Защото като се бият, ти ги закачаш. Трите. Мамо, трипл, да. Едното отзад го дигна, другото отпреди. Казах, че и лича бият него. Защото двете са женски. И го закачаш и двете. Буче, Всеки за себе си, бе. Карат са женските за него. Всичко няма право да те гоня. Виж ги. Всеки за себе си. Що се дърви да за тия прете и ти трябва да бъдем нагоре. Майко. Сторм. Вече тук не можем. Гаме! Бързи, бързо става, брат! Бам! Трябва да мълчиш! Сега бято зомби! Майка си! Машино! Това сега ще уби. No, nice face. Вие Стабра. Върви Ама защо не му пука? На мен ли? Врата? Аз си търся камерата, ти ми викаш врата. Няма време да искаш чети. Само, аз не пътвам, брати. Аз се скрися. Аз бисарям глас, бума гърлото, брат, не се говоря. Някой камера. Ече камерата. Аз говоря като някога присъхнал човек. Тук секшън. Тук ти е по-долу. Аз говоря като... Ай, обратно. Отмай. Стига, брат. Трима са! Тримата, братя! Не са Тримата трима. ябълк. Голове. Че имаш при братята? Не, брат, аз се връщам. Аз трябва да се върна. Къде си етаж? Аз трябва да се връщам, брат. Айде, бежи. Къде Виж биш? кафето не може да влиза. Не удра, брат. И За да, тебе. много бързо, брат. От тежата трябва да се върни. За кишката. Не, брат, това е... Най-хубавата игра на света. The best фалги. О, да, са тървери, гада! Да. Ножката, макетсика на леглото, майко. Казах, че Като я. казах, че тримата братя да не ябълк. Пути, брат. Пути, бе. Той златата ябълка ти е огоня да офанат. Да между... Не, брат, това е ужасно тъпо. Да, ма, ви много изпаш, как спиш чака като момиченце. Това аз човек с гласа. Гласа да че И трябва да прекъснеш се, аз толкова бързо реагирам и нямам глас. Как само, как? Идват. Шеф. Затвори вратата и сега. трябва да се връщаш. Нищо трябва. Само чувам випълнка ти. Скри се тук някъде. Аз трябва, не мога, брат. Аз трябва да се връщам. Имам шанс да разберем. Ако се скриш, е тупо. Привиждат му се. Не, брат, как ще се привижда? Ами, Забравих пътя! вратата ми Ама къде? тя е зад тебе. Това беше с чилиса. Чакай, трябва да се кача тука! Качвай се! Genius! Браво! Нао! Стара го. Има врата. Там го. Let's go.